Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Бама Пой, днес играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играме едно състезание, което се казва A Ride on a Wall, което значи, че ще има Wall Ride със сигурност, просто освен ако този, който е писал заглавието е някакъв неграмотник. Та, да видим сега, в този епизод ще игра с моето Зенторно, ето го и него. Оставили сме къстъм ви хайкарите нарочно да са включени, да може да си го избера. И сега да видим как се представя. Добре, ужасна новина. Нямаме всеки бомб с момента. Кой ти каза? Къде имаме? Купувам ги. Останахме с 200. С колко пари останахме? С 200. Ужас. Е, купих само 8 би. Ими то виж колко струва, бе, човек. Ми 600. А как се хвърлят по принцип? 8 по 6. Как се хвърлят от колата? Трябва да си го превключа с това да си го превключа. Да, с квадрат. А с кое се скрея? Всеки бомб. Еми с това. Кажи го бе, с R1 мисля, че беше. Добре, с това се прицелва. Или с това се хвърля. Откъде я знаме, човек? Да. Сега ще пробваме. По принцип с L1 се прицелва, с R1 се хвърля, ма не знам, не съм много сигурен. Сега гледай да хванеш буста. Така, готов съм. Готов съм за това състезание, поне аз така си мисля, добре, защо не бъгна се. А, добре. Така, това го взех много добре. Какво става, защо не мога ми се включи? Ти знаеш ли с кое копче изобщо? Да, с L3. Еми да. А, ето бе. Ти ще щупиш копчето, бе, човек. Нямаме, спокойно. Добре. Не! Гръмни го сега. Не може! Не с тия копчета. С цел... Самолет! Самолет! Качи се! Взимай чекпоинта бързо. А, давай, бързо. За цел 3, човек, вземи го. Ими ти не ги взимаш. А, ужас, ти... Чакай, тук не е на завоя точно. Не е да, завоя. Знам. Чакай, че аз не го взех никак добре този завой. Давай тук, ако искаш, го пусни вече. Чакай. Ама трябваше, вземи, сега вземи още едно. Аз взех другото. Добре. Ето го и лоурайда, който не го хванах. Добре, сега няма да имам буст и малко ще ми бъде по-трудно на този лоурайд. Все пак да пробвам. Все още съм на първа позиция. Добре, това е невероятно за мен. И... Нокдаун. Добре, да видим дали този път ще ме настигнат или още няма. Добре, все още не са ме настигнали. Колко са назад тия хора, бе? Не знам, а мразя лоурайдове. Не, хванах го. Не. Добре. Хвана ли го изобщо? Да. И да, след това се превъртях много гадно. Опа. Момент само, че този чекпоинт е на малко шибано място. Давай турбо пускай сега. Пускам, момент само да си справя, а така. Пускай пак. Ето така, набрах отново скорост. Това на оби... Буста ме заблуди. Вземи сега пак буст. Да. По-бързо е, човек. Момент, че буста ме заблуди просто. Аз не забелязах на къде, тръгнах надолу и това ме заблуди доста. Добре, как може да съм на първа позиция, не мога повярвам. Аз толкова много се удрям. Добре, защо си го хъбиш? Помислих, че хванах буста за това. Това на обиколки ли? Не знам, май не. Дай буст. Добре, някой е точно зад мен. Дай пак буст сега. Тук има завой Хикс. По-реално трябваше, човек. Е, хвана го. Добре, ама този е път до теб сега, като ти взема от буса, ще ти спревари. Аз имам стики бомба, само че не знам, защо не могат да се активират с тия копчета. Кой от двете буст? Ти изобщо не си му... Дай. Така. Тука, а, някой ме стреля! Налево. Майте, спука ти гумата, ужас! Не! Респаун директно, респаун. А, как ми спука гумата, бе? Добре, що не ми даваш да си извада стики бомбс? Момент. Ето ти ги. Той има такива стики... Добре, а, защо го хвърли изобщо? Не знам аз... Ох, той е завършил! Преди мен е завършил, ужас! За малко на първа позиция, ама... Господи, как можа ми спука гумите, точно на финалната права съм бил. Не знам, аз направо се шашнах. На първа има позиция таки... такова напрежение за мене. Има такива бомби, дето като ги хвърлиш на земята и някой като мине... Да, аз мислих такива да купя, само че бяха 1200, двойно повече са. И като мине някой върху тях...
И се взривяват. Да, все едно играеш Need for Speed, човек. Да, знам, само че аз се почудих дали ги купя, ама бяха твърде скъпи. Брати, искаш още едно състезание да си играем. Добре, пак ли аз да играя? Ако искаш, да, да не съм го карал още това сенторно много. Давай, ти че аз нещо се разтърпях направо, не мога повярвам. Че аз съм на първа позиция и как можах да го направя, не знам, аз просто адреналина ми се покачи от толкова нетърпение. Не можах просто да повярвам. Все пак втора позиция не е чак толкова зле. От толкова много шашкани, аз тъпя лоурайд, ме шашна адски много. Като видях първият път как го направих, викам фак, няма да го направя никога. Вау, този е застанал във въздуха, браво на него. 3.11, браво че ми изпука гумите, иначе бяга съм на първа позиция. Добре, 3700, започваме да си избиваме парите за сенторното, малко по малко. И Ники Немар, добре. По принцип той ни оставя да печелиме, така че този път няма му се сърдя, че ни е изривил или там каквото ни направи изпукани гуми. Все пак не знам кога, но ни беше оставил да спечелим веднъж. Добре, той е загубил 1000, ако е заложил на нас, сам се прецакал. Не знам на кой е заложил, просто добре. Дай рефреш. Така, всички дават рефреш, само един е дал на реплей. Вау. Чакаме, ние не бяхме ли 6? Добре, е това док ентрол, това е... Е това с мотори. Еми нищо. Мотори. Тъкно ще бъде по-забавно. Да, ако искаш, аз съм добър с мотори. Добре. Плюс това ти трябваше за зенторното, но няма как просто за зенторното. Дано само не е с колела. Много мрази колелата. Колела си ти. Аз не мога да скачам, знаеш. Ай, постоянно да цъкам с тъпия хикс и да управлявам това, ме аз много разконцентрира. И ако е списови мотори, също ти дам. Не мога да давам надолу. Еми то 100% едно от двете ще е. Motorcycles. Не current. Noon. Clear. Custom off, че нямаме мотори, някой мога да има и да не. Ние имаме мотор, обаче... Бракма. Няма, той изобщо може ли се тунингова? Мисля, че не може. Дай ми confirm settings. Щом има такова, щом има custom, вау, този като... Не знам, мисля, че не може, не съм пробвал да ти кажа. Щом пише, би трябвало да може, няма как иначе. Или пък ако, освен ако не е с кросови мотори, или не знам. Сега ще видим. Добре, спистови е, направо ето ти. Батито, е това. Да, точно така. Остави си го, е това зеленото беше по принцип, а така. Не, другото. Е това, отдавна сме играли с такъв цвят. То ако беше отдавна, ще бъде хубаво това направо преди. Нике Неймар, къде бе човек? Не знам, заложи нас, дай ready to play. Не, 1.60 коефициент, 160. А на нас колко е? Е, за ко толкова малко, някой да не е заложил много, бе. Я дай ми там. То точно заради това е малкото, защото никой не е заложил. А на нас се покачи. Ето, видя ли? Сега Ники Неймар заложи и на нас се покачи, аз какво ти казах. Ми да, хубаво. Добре. Три обиколки беше или 4 обиколки? 4, да. Ама твърде кратко, смисъл, милите са много малко. Някой е взел от големия мотор и се прецакал. Добре, чули се с мотори, дали можеш да хващаш буст? Можеш де, как да не можеш? Сигурен си. Да, сигурен съм. Ко ти казах? Слушай ме мен. Не се качи назадна. Не се качи назадна. Е, трябва да му се качваш на конче. Някой такова ми изглеждаше, затова казах така. Добре, тука сега зави... Добре, тука ме адски много бута човек. Не! Господи. Направи ти такова дешифратор направо. Размазате. Добре, тука не си виновен, но все пак си на четвърта позиция, не си на последна. По-добре на малко по-надолу, така че няма значение. Като гледам състезанието ще бъде съвсем обикновено, просто е така на обиколки. Е, това е първата обиколка, сега свършваш. Няма нищо особено от това състезание, тука просто е до късмет, докато някой не те бутне. Е, това е първата обиколка. Ето, кое ти казах? Добре, тук е просто до късмет, видя просто нас как и праснаха в мантинелата и ни изчупиха врата направо. Не в мантинелата, в някаква колона, мисля. Не, това отпред пред колоната, не знам как се нарича. Тук някъде беше. Нещо не го забелязах. Ники Неймар постави световен рекорд на това състезание. Но тук бог знае колко малко хора са го играли. Не, имаше доста рейтвания на това състезание. От Rockstar, така че би трябвало да са го играли доста хора. Поне няма състезание почти, с коли няма състезание, което да не сме играли от Rockstar. С мотори, да, виждате, това не сме го играли. Или Deathmatch. Абсолютно всичките Deathmatch-ове от Rockstar и мисии сме минали. Така че няма просто
Браучер поставя рекорд. Със сигурност доста хора са го играли това състезание. Минимум силно 1000 или 500 да казвам, но не знам. Трябва да проверя в нета, там си пише всичко. Дори сега това ти е последната обиколка. Ето тук просто как си тръгнеш, така си финишираш. Ако си тръгнеш добре, не се удреш и завършваш на първа позиция. Добре, този бил пред теб. А не, ти вече за втори път го изпреварваш. Браво. Не, е това се удари преди, нали? Да. Ау, той се удари стълба. Добре, трета позиция е наша. Просто не виждам как може да ни изпревари. Ти поне до сега не си се ударил. Не знам, ама той не ни бутна преди. Ау, взе 140 за това, че не знам кой ни бутна. Но спечели залога. Защото заложи на Никен Мар. Дай за задна. Добре, браво. Трета позиция плюс спечелихме 140 от залагането. Да, ако бяхме спечели, ние щяхме да вземе доста повече. Ето го и с най-бързият мотор. DNF му давам аз. Ти не знам, ама това е DNF за мен. И той сигурно е на третата обиколка, човек. Не, на четвъртата е. Ама е DNF. Няма как толкова бързо да стигне. Е, като гледам как кара, имам чувство, че кара с клавиатура. Някак си, адски странно завива, човек. Еми да, следно с клавиатура, така знаеш как става с клавиатурата. Добре, за 2 минути това го минахме доста бързо. Да видим колко ще получим. Предишно колко получихме? 3000, това 2000, добре, 5000 си избихме. Виждате, почти дигнахме 61 ранг. И Ники Немар отново печели за втори път, а ние този път сме на трета позиция. Защо загубихме, бе? Еми, защото нали на нас заложихме. О, да, вярно. Това беше всичко този клип. Надявам се, вие харесате. Ако така, моля, харесате, оставете по един коментар, забонете за нашия канал. Бори чак с нас и на следващия клип. Чао!